Пригответе се с мен, докато ви разказвам неща, които ми се искаше да знам, когато първа започвах да инвестирам преди 6 години. Вземете си кафенце, защото това видео ще е малко по-дълго. Номер 1. Искаше ми се, някой да ми беше казал, започни с максимум 1 или 2 инвестиции и то скучни инвестиции. Тоест ми се искаше да бях започнала с примерно ETF, който следи движението на S&P 500 или някакъв световен такъв. Така свеждате до минимум шансът да изгубите първите си пари, които сте инвестирали в фондовата борса и по този начин не бихте се отказали също така толкова бързо. Вместо това аз насляпо започнах да купувам всякакви акции на компании, на случайен принцип, купувах, продавах нон-стоп, всеки ден, докато опознавах пазарът, а по-хубаво е да съм инвестирана в нещо по-малко рисково, докато всъщност разбера как работи пазара. Тъй като съм самоука и всичко, което знам, сама съм го научила, по този начин щеше да ми е по-лесно да разбера за корекциите на пазара и щях да съм много по-малко афектирана, ако бях инвестирала в такива скучни активи. Второто нещо, което разбрах малко по-късно, е, че няма как да се издържам само от инвестиции, а това беше всъщност моята фикс идея първоначално. Исках просто оттам да си изкарвам дохода, да е някакъв вид пасивен доход и да живея от него, което разбира се няма как да се случи. Може да се случи, но след 30 години, например, вече когато имам страшно много инвестирани средства в пазара и те си заработят за мен, но разбрах, че до тогава ще трябва постоянно да имам някакъв доход, заплата или нещо друго, което да храни моите инвестиции. Честно казвам това, като го чух, защото го чух от един курс, който си бях закупила. Не български, не английски курс. Доста се разочаровах и реших, че трябва да преосмисля цялата си стратегия тогава. Третото нещо, което ми се искаше да знам още в началото и което ще да ми спусти страшно много главоболя и загуби, е, че да, ще има и червени дни, и то не малко. Всъщност ти тогава на екран виждаш, че губиш, но не губиш докато не продадеш и затова е по-важно не, че губиш, а как реагираш в тези моменти, дали се паникьосваш, дали продаваш и така нататък. Четвъртото нещо, което също ми се искаше да знам още в началото и ако го прилагах от тогава, днес щях да съм много по-напред вече, е, че трябва да си постоянен и дисциплиниран с години, т.е. всеки месец да си инвестираш в пазара без да спираш, така много по-бързо ще достигнеш своята цел и да, ще се лишиш в момента от някакви блага и ресурси, но те ще ти се умножат в бъдеще. Петото нещо е това да не сменям плана си прекалено често. Когато бях по-неориентирана, аз това го правих много. Така само губите време и ресурси, честно казано. Шестото и последно нещо за тази част във видеото е, когато видиш пени акции, бягай. И защо го казвам това? Пени акциите са акции на компании, които са страшно ефтини, направо подозрително ефтини и лесно се манипулира цената на тези акции. Но ако се оговорят в някои групи за социални мрежи да напомпят тази акция и после да си продадат те на печалба, другите хора остават виснали. Много pumps and dumps има в такива акции. Аз честно казано много се наиграх в началото с тях, защото ми се струваха много интересни, апетитни, имаше адреналин, но да, печелила съм от такива и съм и губила, но няма никакъв смисъл от тях, защото това е тип трейдинг, търговия, а не инвестиране. Буквално спекулация с някакви акции на малки компании, ефтинки и просто искаш да се качи 10 стотинки, за да спечелиш ти $50. Няма никакъв смисъл, това е несериозно. И последното нещо, което бих си казала, ако можех преди 6 години, научи разликата между инвестиране и трейдинг, краткосрочна търговия, защото аз в началото не инвестирах толкова, колкото спекулирах и търгувах краткосрочно, но това не го осъзнавах. И сега като погледна назад, това е страшна загуба на време и на парички, които са изкарани с много труд и направо
бих посъветвала всеки начинаещ наистина да цени парите си и да ги инвестира в качествени активи, които ще му донесат по-голяма стойност. И честно казано, наблюденията сами, че хората в България или по принцип хората не разбират същността на инвестирането и не разбират, че всъщност повечето от тях спекулират, а не инвестират. Надявам се тези съвети да помогнат поне на един от вас, който тепърва започва да се занимава с инвестиране.